Добре, пичове, да започваме! Ох, моля се качай да ги стрелям от това! Я! Дали ще успея да се качам? Мале, я! Е, не ми дава да скачам, фак! Ааа, 6D е много яко, ако можех да се кача на виненското колело и оттам да стрелям. Със сигурност има някакъв бък да се кача. Я да видим, от тук нещо алба. Е, топа спря. Защо спря, бе? Стой се, отивам натам. Абе, няма да е зле. А, топи се качи на това. Добре. Са вадя снайпер и направо ги торпорирам. Дувц. Дувц. Е, тук с монстъра ще изи на това. Той поне знам, че мога да стреля. Чай, тук имам да си взема жилетката. Че после може да нямам възможност. Кава, тук са my friend. И от тук е, сега ще ги причакам. Така, къде сте? Е, не, не умирайте толкова лесно. Опа, засякого. Е, тук някъде не го виждаме и там. Абе, то се стъмва. То тук винаги се стъмва. Айде! Уейв, първи сървайв, то оставаше и него да фейлне ми. Уууу, монстър с един кил повече от мен. Браво, монстър е. Така. Ами аз съм фул. Я. Ще се кача на това. И отгоре. Не, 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 скачай, бе. Баси, ретардам тя, герой. Е, монстър, what? Ужас, ужас, ужас. Living survival. Е, как living, бе? Е, те са го направили така, че да не сте добре. Не, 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 не! Е, сега го фелнах! Ей, сега го фелнах! Имам 3 секунди да се върна! Аз не мога да се върна. Фак. Фелнах survival-а! Оле, боже, как да се върна за 30 секунди! Аз не съм тука, Юсейн Болт, да тичам като ненормален. Фак, фак, фак. 15, 15, 14. Мале, геройче, давай по-бързо! Аре, не! Еба се бавня! 8! Не, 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 не! 7! Вътре съм! Вътре съм! Ох, оцелях! Аз съм пълен ретард. Ужас! Хвърли се като, не знам, палачинката, дето я хвърлих последния път. Така. Той е лейф, направо го проспах аз. Не направих някакви убийства. Не е като нищо. Чайте, че то даже и кръв ми свалиха. Браво. Смешна работа. О, тук има от тия игрите, мога да играя. Дали се спаднат някъде. Абе, мале, е то в туалетните. Ако се затворя, ще бати хитрото тук. Ужас. Това е най-якия спот. Просто влизаш в туалетната, е тука. Или това каквото е. И седиш. Те ще ти влизат винаги от една и съща страна. И само ги спамиш тука. Е, вземи кила. Така. О, с кола ли ще дойдат? О, я. Айде, rest in peace, my friends. Как оцеля, бе? Кой оцеля тука, бе? Вау. Чайте, че тука ливам LTS-а. Да, LTS-а това. Стървагала се тая. Сега ще взема за картофи, мерси за лута, бро, лов за теб. Айде, довиждане! Аз базилката ми е лесно на мен. Wave 3, survived без никакви проблеми. Ами да, те първите са, ей така, за нищо. Ох, ама той монстър ни кери. Абе, моля, защо обърна очите, бе? Само на мен и качеството е гадно, ами увеличи си качеството, брат. Добре. Тук сега обаче трябва да внимаваме с четвърти на там тия рундове, трябва да внимаваме повече. Предполагам, че от някъде там ще спавнат, я да видим. Или зад мен. Дам. Ох, чупих стола само като ми да кебаси здравя сама. Пушкайте. Има и RPG, ами може да мине някой хеликоптер или нещо друго. Той са. Как да го убия? Мога и с ръки да го убия. Дай тук хеликоптера. Охо, халой!
Нали? Уж само насочваща се. Ох бе! Аааа, не се насочи. Дем, фейл. Фейл, фейл! Аз умирам! Бум! Еди си бача го взе. Браво, Еди! Само така, брат. Тя си взема армърче. Си взема кръвчица. И съм като нов. Къде сте бе, хора? Не ви виждам. То пиче някъде тук, ай тук е. Къде си криш, брат? Няма да живееш. А така! Муцка, направо го размазахме. Ох, аз пак съм с малко. Е, не, той път всичките бяхме горе-долу. С толкова. О, пачки по стотачки. 16 кинта. По-добре да не ги бях взел. Кой да ви започва са? Няма да видим. Дум. Пети лейв, окей, по средата сме вече. А, пропуснах те. Еба си кривия съм. Ако трябва да си купя Proximity Mines, ще бъде много по-яко с тях, те като се стакнат някъде направо ще хвърчат. О-о-о. Няма кой да ги чака, директно тръгвам към тях. Няма само те да вземат килвете. Лея, края сумрях, лея, края сумрях! Еба си фейл съм, еба си фейл съм. Ай! Ужас, знаех си. Подцени ги твърде много. Е, стига де, стига де, стига де. Ще има ли поредица на The Forest? Ами, аз нали я приключих. Брат, клекни, залегни! Махни се, умираш! Казах ти. Ама не ме послуча. Какво? Защо? А да, това го знам, че не мога да го спектейтвам. Монстър е! Брат, знам, че вие не сте ретарди, така че... Давай, печелете пък. Твърде много подседихме. Какво да се прави? Нищо да е, то ще го спечелим. Сега ще дойде сигурно кола или нещо друго. Давай, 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 Димитри. Ай, те са хора. Окей. Лесна работа. Много за те, плови за те, бро! Ето, кола идва. Дайте, то колата е последна. Аз убих 8. Ау. Защо арпито ми е най-много? Интересно. Не бе, брат, не си такова и базуката. Добре. Ти си знаеш. Какво на... Вау! Само гледай да не се самоубиеш, че... А, някъде... В туалетната! Аз избавих аутхост. Окей, хазарт е. Мале, мале. Изми му брадичката. От моето училище знае... What? А, всеки от моето... Оф, аз... Прочетах друго, но все тая. Ами... Супер! В момента те рисувам, надявам се да ти хареса. Вау! Как рисуваш изрод, бе, брат? Хазарт да бест. Ами, ти сам си го казваш, така че не ми се вярва да си да бест. Аз съм снет за 10 тела, вау! Така, сега няма да умираме толкова бързо. Ще живеем по-дълго. Обаче трябва да се заселим и там. Чай са. Тая кола да изчезва тука. Клякаме и викам да ги чакаме, бе, защото да не умираме. Оу, как го оцелих. Бум. Като лао хак съм. Кемпенето е добро понякога, ама... Така. Стой са. Той лейв мина толкова бързо, че даже не го усетих. Ще го спечелим според мен. О, колата, колата, колата. Аз съм по колите, аз съм по колите. Айде!
как може да доскочи в мен. Може би още една кола, даже още две. Прекрасна работа. Стой са. Айде, базуко. Откъде ще дойдат тия, бе? Оле боже, не ги знам. Някой обаче е надупчил музиката. Living LTS. Нещо не ми се вярва. Ей, колата изчезна. А другата е някъде на плажа. What? Ехе, тя има да пътува още доста. Бай, бай, бро. Чай са. Аз ще я снайперирам. Къде е тази кола? Ето я. Ох, аз тук ако оцеля, после той ще ходи пеша. Я? Къде е, бе? Какво прави тази кола, бе? Той хазарта, а монстра мая гъмнал там. Дайте му коли да стреля. Споко... Е, как? Абандант. Брат, върни се! Е, останахме тримца! Фак. Окей. Ами, работата се осложни, пичове. Вече сме трима. Един ни изостави. Ка. Той са. О, фак, не става, бе. Кръц, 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 кръц. Аре, де! А, умряха. Окей. Okay. Пичове, най-добре лата тук, защото... Утре ще дойда да си взема кашите и служа на компа, ще направя няколко теста, окей. Okay. Добре, брат, мерси за лута, лов за теб. 3, 2, 1. Ех, и стрелнах. И двамата стрелнахме по един и същи самолет. А, хеликоптер. Стой са. Остави го на мен. Убили го. Ноуп. А, монстър е, грижи се за другото, аз ще го поема хеликоптера. Така. Готов съм. Той е даун. Сега обаче тия тук, трябва да се погрижим за тях. Не ги знам, стой сам. Ето тук ще мина, те са, да, тук са. Отчаяйте, че тия вече са по-трудните. Гледайте колко поемат, бе! Баси капацитет имат. Галтачи такива. Лягай, бе! А така! Мале, лицето ми е обезобразено! Леле, мале! О, аз съм с... Пфф, то сме трима човека. Вижте какво имам на лицето, леле боже. Това заболя. Ама сериозно. Ужас, ужас. Така. Монстре! Дай, брат, там да отидем. Елате тука. Това кой лейв е? Седми. Осми, осми, о, добре, още два лейва. Този. И още мъничко. Аз ще взема АВП-то май, най-добре. Ех, този пак не умря. Е, не го оцелих. Така. Тие пичове, къде са? Ох, те са някъде тук близо, бе. Защо не ги виждам аз обаче? О, колата, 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 колата. Аз ще се погрижа. As always. Проблемът е, че имам само още една ракета за базуката, което е лошо. О, фак. О, фак! Аз съм почти мъртъв. Човек, ако ме оцелят, аз умирам! Той момент го мразя най-много. Той е момент от сървайвала. Просто го мразя толкова много, че няма на къде. Става твърде ОП. Той са, трябва да си взема кръвта. Ох, пак ли кола идва? Ела, колички! А, така. Още една кола идва. Чай, представяме да вземете за кръвта.
Само без обиди, моля. А така. А, гледайте как се крие зад стената. Мишка такава. Знае да се крие, знае. Оф. Ще умра спокойно, бе. Да, взимайте кръв, взимайте каквото можете по-бързо. Някой да вземе минигъна. Няма да е никак зле. Минигънчето. Аз ще го взема, ако мога. Само да рода целия ден. Леле боже, къде е той? Ох, тук е, окей. Ето го. Ох, хелло, май минигънче. А, е, тук е много добро място. Минигън с 200. Еба сякото. И сега ще ги смелям направо. Само нека се покажат. Не, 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 минигъна да ще го пазя за самолет нещо, ако идва. А той монстър е взел минигънче, окей. Давай, меле, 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 брат. Мели, с него е много изи. Ох, убих някой по случайност. Така. Охо, колите идват, колите идват. Няма улици за колите, фак. Да, е, затова е минигъна. Оле, боже! Гледайте, каква армия идва. Само каква армия идва тука. О, фак. Сериозно ли си изразходвах минигъна? Леле, маля, аз стрелам два пъти, бе! Задника. Оле, боже, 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 девети уейв е доста труден, ама. Справихме се. Справихме се, пичове. Ох, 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 ох. Стой, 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 стой. Оле, боже, не! Мало откъде ме стрелят само. Аз искам да си взема тия неща. Браво, монстър е, брат. Смляхме ги. Колкото се стана. А, прекрасно, имаме 10 минути. Последния уейв и приключваме, пичове, с стрима. Така. Вземи сега този миниган. Аз имам другия. Сега ще има самолети. А, самолети, хеликоптери ще има. Глупости, вземи RPG-то, RPG-то. RPG-то вземи! Монстре! Фак, добре, без RPG ще бъдем. Този миниган е достатъчен. Take out the enemies. Ау, ей сега стана жестоко. Елате тук. Знаеш какво? Аз най-добре да сложа стики бомба. Ето така. Убих ли някой? Ноуп. Никой не умря. Е, сега ще дойдат и ще започна да умират. А така. Аз тук как го запалих това? Е, аз ако се бях след и още от началото. Само този пожар да не ни попречи след малко. Така. Е, брат, няма как до толкова късно, съжалявам. Сега ще дойдат от някъде, нещо коли, ала-бала. Окей, хеликоптерите идват. Падай, хеликоптерче! Убих някой от хеликоптера. Еди, умря. Монстъра взе единия хеликоптер. О, фак, о, фак, о, фак, о, фак! Умира, монстъре! Браво, брат! Браво. Стой са. Ела на тук. Ела, че ми трябва армърче. Бързо, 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 бързо. Последен, последен уейв. Е, тук е до контейнера, така. А той те с мини гънчета. Ева си пичовете. Аз направих малко убийства, ама се тая. Откъде ме стрелят, бе? Rest in peace. Жив е, бе! Знам, че не можеш да си го позволиш, защото знам, че... За кое бе? Оф!
Мерси за лута. Айде, fuck you, ама fuck you, нали ти умря. Ааа, той изгря слънце. Абе, топич, къде бе? Къде го прострелях? Аз ги стрелям още преди да са излезнали. О, айде, последен човек, може би двама са. Минахме сървайвала! Сървайвал паст!